When I go to all the places we used to go, when I see all the people we used to know, they ask me why I look so sad. I have to say I got what I wanted, but I lost what I had. Without your love, I'm such a lonely man. That's what I am. And there's no one but myself to take the blame. Just to think I've treated you so bad.
Няма, чака. Стой тук, бе. Чакай малко. Стой така. Гледай го ти. Той да снима, гледай го. Тихо. Да се чува си. Стига вече. Кани, къде заминава, гледай го. Толи, дай на баба чанката, дай. Къде отидете, бе, бабо? Къде отиде? Къде е чанка? На баба му. Вължички ли? Не вължение. Снима го след. Нека го снима, бе. И той гледа. Нека го снима, бе. Май там ще не Толи, виж. Кажи здравей. Дети, ела. Айде, дей се да снима. Ма не дей само да малко. Гледай, по този път. Той да хванал чанката, да не го Ей, колко ви има много. Детски!
I got what I wanted, but I lost what I had. Since you've gone, the bright lights are dim, and the people don't seem the same. They're so used to seeing us together. Oh, but my, how things have changed. I went searching, not knowing what I'd find. I looked for something when I had it all the time. Now to think I've treated you so bad makes me sad. I went out and got what I wanted, but I lost what I had. Ooh, I got everything I wanted, but I lost what I had. I got what I wanted, but I lost everything I had.
Дай да премерим. Да излезе да е премерил букта. Това може да не е минута, ви да ни дадете някой друг. Прави някой пеля. Дай ми букет. Мирчани! Къде е булката? Ми това кръстницата трябва да е великани. Ям не си жените влизали после. Айде! Айде, майка. Най-после бе. Да, направена е. Нищо не е, че кръстница да е направила. Миро ли ще е пуска? И пуска се пуска, който която. И това е горе. Няма да мине. Кой спуска мисълта, бе? Да мораме ще отиде. Добре, после като не трябва ли да влезе после? После взето ли го маха? Излезете като дойде, естествено кръстницата ще влезе.
Și atunci se ia și e malcă. Doamne, că știu, mă, țighi, mă țighi. Vedeți, vreți tam, ne răzneam puțin ceva. Прибери ги за изпът да имаш. Иди до Аля, мама, иди до Аля. Ai vări pribukate, djeca, vări pribukate, da radio djek. A da ka? Držite se bukate, djeca, držite tam da djela, držite. Thank you.
мигове във вашия живот. Сключването на гражданския ви брак. Вашият брак ще бъде сключен от господин Райнов, длъжностно лице при община Дулово. Господин Райнов, представям ви младоженците, госпожица Иванка Тепелиева и господин Мирослав Георгиев, които желаят да сключат граждански брак. Ще кумуват семейство Спирови. Документите са редовни. Моля да пристъпите към сключването на гражданския брак. Щастлива младост! Добре дошли в дома на радостта. От прегледа на вашите документи се вижда, че пречки за сключването на вашия граждански брак няма. Но е необходимо тук пред мен, пред вашите родители, познати, близки и приятели, да потвърдите още веднъж вашето желание за встъпване в граждански брак. Вие, девойко Тепелиева, съгласни да вземете за съпруг господин Георгиев и да съдете едно много младо семейство? Да. Вие, господин Георгиев, съгласни да вземете за съпруга госпожица Тепелиева и да съдете едно много младо семейство? Да. В отговор на вашите желания и съгласно изискването на Семейния кодекс на Република България е съставен акт за женитба под номер 55 от 31 август 1996 година, след което съпругата приема да носи фамилното име на съпруга си Георгиева. Моля да потвърдите вашето устно желание за встъпване в граждански брак с подпис. Заповядайте. А сега моля кумовете да потвърдят със своите подписи желанието на младите хора за встъпване в граждански брак с съпруга. На основание изискването на Семейния кодекс на Република България обявявам бракът между Мирослав Андреев Георгиев и Иванка Русева Тепелиева, след което съпругата прие фамилното име на съпруга си Георгиев, за сключен. Скъпи младоженци, човек е истински щастлив, когато неговият живот е озарен от любовта. Желанието за съвместен семейен живот е естествено продължение на вашите чувства и мисли, на стремежа ви към щастие и пълноценно човешко добруване. С годините семейното ежедневие ще ви срещне с проблеми и трудности, които ще подложат на изпитание вашата любов. Тези трудности могат да ви накарат да промените чувствата и мислите си, но те могат и да укрепят вашата любов, да ви научат да умеете да разчитате един на друг. Човек стъпва в законен брак, когато е достигнал своята духовна и физическа зрелост. На духовната зрелост се крепи и духовната връзка, желанието да поемете отговорност пред себе си и човека до вас, за да създадете семейство и участвате в неговата голяма радост. Ние сме уверени, че доверието, което изразихме към вас младоженците, фамилните близки, като ви поканиха за кумове, ще бъде оправдано с непрестанна грижа и внимание към тях. Бъдете свидетели на още много радостни събития в живота на малото семейство. Драги родители на младоженците, приемете нашите поздравления по случай домяването на вашите деца. Вярваме, че както и до сега, вие ще им бъдете опора, ще им предадете богат житейски опит и ще помагате за укрепването на малото семейство. Скъпи младоженци, помнете този ден, този тържествен час. Нека във вашия съвместен живот да има много сполука. Пренесете обичта и щастието си през годините и след 25 години на сребърната и
след 50 години на златната и брилянтовата си сватба, макар и обветрени от времето, припомнете си днешните мигове. Бъдете се така щастливи и истински влюбени един в друг. На добър час в семейния живот, мили млади хора, бъдете щастливи. А сега отпийте от сватбените чаши, символ на започващия за вас нов брачен живот. И на всяка годишна отпивайте от тях, за да ви напомнят за днешния прекрасен и щастлив ден. Нека любовта ви никога не угасва, нека никога не устарявате един за друг. Нека първата ви брачна целунка бъде тук, в тази зала. Нека любовта ви бъде безкрайна, така както са безкрайни овалите на тези тенденциални кълци. Вървете през целия си живот заедно, рамо до рамо, ръка за ръка. И тогава наистина постигнете успехи и щастие, ще цените много, много по-високо. Никога не устарявайте един за друг и бъдете се така щастливи и истински влюбени. Моля те. А сега се обръщам към тук присъстващите млади хора да последват примера на младото семейство Георгиеви и да създадат свои млади новобрачни семейства. По стара българска традиция връчвам документите на младата съпруга с заръката да пази и укрепва честта на младото днес създадено семейство. А сега, мили млади хора, вървете при своите родители, прегърнете ги, целунете ги и от все сърце им благодарете за грижите, които са положили за вас, за да можем да стигнем до днешния прекрасен ден, до това мило сватбено тържество, до тези незабравими и неповторими минути в живота на всеки млад човек.
me unaware. He says, your name Henry, and I says, why, sure. He says, you're the boy I've been looking for. And I was praying. Well, I was lame. Praying. Well, I never do nothing, but I always get blamed. Praying. They took me in the lineup and let those bright lights shine. 10 poor souls like me in that line. I knew I was the victim of someone's evil plan. When the stool pigeon walked in and said, there's your man, I was praying. I was lame. Praying. I never do nothing wrong, but I always get blamed. Bang. Let me blow one time. Hey. Prosecuting attorney started prosecuting me. Man, that cat done give me one but the 3rd degree. Says, where were you on the night of July 19th, 1953? Oh, man, I was home just a tweedledee. Well, I was praying. Well, I was lame. Oh, praying. Will never do nothing wrong, but I always get blamed. Oh, pray. Oh, Donna,
Бог наш, всегда ныне и присно, и во веки веков. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвята Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконие наше, свети, посети, цели немощи наш. Имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже на небесе, и да светится имя Твое, да пред царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле, хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. С мира, Господь, се помолим, за миросвещие, за спасение нашей души, Господь, се помолим. За мира на целия свят, за благосостоянието на светите Божии църкви, за обединението на всички, Господь, се помолим. За той свети храм и за уни, като влизат в него с вяра, благовение, страх Божий, Господь, се помолим. За високопреосвященнейшия митрополит наш Геннадий, за честното презвитерство, за дякото в Христа, за целият църковен принц, за всички иудеи, Господ, се помолим. За благочестивия и православен български народ и за воинството му, Господ, се помолим. За Божият раб Мирослав и за Божията рабиня Иванка, които сега се обручават един с други за спасението им, Господу да се помолим, за да им се дадат чеда за продължение на рода и всичко каквото просят за спасението си, Господу се помолим. За да им се изпратя съвършена и мирна любов и помощ, Господу да се помолим. За да се запазят в единомислие и твърда вяра, Господу да се помолим. За да получат благословение за непорочен живот и съжителство, Господу се помолим. За да им дари Господ Бог наш честен брак и нескверно легло, Господу се помолим. За да бъдем избавени от всяка скръб, гняв, беда и нужда, Господу да се помолим. Защити, спаси, помилуй ни, запази Боже с Твоята благодат, като помнем заедно всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си и целия живот на Христа Бога да предадем. Всяко добро дело, защото си милостив, любви Бог, за това наделя слава право, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. И предоброчувствата Девица Църквата, благослови това обручение и съедини, запази Твоите раби в мир и единомислие, защото на Те подвал всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Обручава се Божият раб Мирослав за Божията рабиня Иванка в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божият раб Мирослав за Божията рабиня Иванка в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божият раб Мирослав за Божията рабиня Иванка в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божията рабиня Иванка за Божият раб Мирослав в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божията рабиня Иванка за Божият раб Мирослав в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божията рабиня Иванка за Божият раб Мирослав в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Господи Боже наш, който се придружава в висота и слугата на патриарха Авраама, пратен да вземе невестата и господаря на Исака, и чрез възможност се посочил сегодния ливек сам, благослови обручението на рабите си Мирослав и Иванка, утвърди оговорен от тях дума, укрепи ги със своето единство, което от Тебе, защото Ти си изначало създал мъжки и женски пол, и от Тебе се обручава за мъжа жената за помощ и приемство на човешкия род, и Господи сам, Господи Боже наш, който си изпратил истината. Размените ги 3 пъти. Не е така. На пръстите. Служете сега. Айде се след нейния пръст на него. Така.
На кръст. Да, айде ще обратно. Пак така. Айде също така. Така, точно така. Айде също. Помилуй нас, Боже, по великата си милост, молим се, чуй ни помилуй, още молим за благочестиве преоставен наш народ и за Христолюбивото наше войство, още молим за високопреосвещенейшия митрополит наш Геннадий, още молим за Божиите раби Мирослав и Иванка, които се обручават един с друг, още молим за всички брати и за всички християни, защото си милостиви човеколюбив Бог, на Тебе въздаваме слава, Отцу и Сину и Светому Духу, сега и винаги и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, блажени си, боящися Господа, ходящи пътех Его, труди плодов Твоих си, блажени си, добро Тебе буде, жена Твоя яко лоза плодовита во стране домо Твоего, синове Твои яко новосъздение мъслите окрест репези Твоя. Сей тако благословят человек, бояся Господа, благослови тя Господ, от Сиона и узриши благая Иерусалима, сяти живота Твоего и узриши сине синов Твоих, мир на Израиля. За всички люди, Господ, се помолим за благочестивие православен български народ и за войството му. Господу да се помолим за Божиите раби Мирослав и Иванка, които се съчетават един с друг, за брачно общение, за спасението им. Господу да се помолим, за да бъде благословен този брак, както он е в Кана Галилейска. Господ се помолим, за да им се даде целомъдрие плод от утроба за полза. Господ се помолим, за да имат радостта да видят синове и дъщери. Господ се помолим, за да им се дадат добри чада и да прекарат безукорен живот. Господ се помолим, за да се даде на тях и на нас всичко, което просим за спасение. Господ се помолим, за да се избавят и ни от всяка скръб, гняв, беда и нужда. Господу да се помолим, защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Една плът. И тъй, което Бог е съчетал, човек да ни разлъчва. И сега, Владико Господи Боже наш, сам Ти изпрати небесната си благодат на тия Твои раби Мирослав и Иванка, и дай на тая рабиня във всичко да се покорява на мъжа и на своя си раб да бъде глава на жената, да преживее според волята Ти. Благослови ги, Господи Боже наш, както си благословил Авраама и Сара. Благослови ги, Господи Боже наш, както си благословил Исак и Ревека. Благослови, Господи Боже наш, както си благослови Яков и всички патриарси. Благослови ги, Господи Боже наш, както си благословил Йосиф и Асенета. Благослови ги, Господи Боже наш, както си благословил Моисей и Сефора. Благослови, Господи Боже наш, както си благословил Йоаким и Ана. Благослови, Господи Боже наш, както си благословил Захария и Елисавета. Запази ги, Господи Боже наш, както си запазил Ной в ковчега. Запази ги, Господи Боже наш, както си запазил Иона в китовата отроба. Запази ги, Господи Боже наш, както си запазил светите три момци от огъня. Да не бъде човек сам на земята, сега, Владико, сам простри ръката си от Твоето свето жилище и съчетай ръба си Мирослав с рабинята си Иванка, защото от Тебе се съчетават мъж и жена. Съедини ги в съгласие, венчай ги да бъдат една плът, дай им плод от отрова да добият добри чеда, защото Твоя властта и Твоето е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Венчава се Божият раб Мирослав с Божията рабиня Иванка в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божият раб Мирослав с Божията рабиня Иванка в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божият раб Мирослав с Божията рабиня Иванка в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се
Божията рабиня Иванка с Божият раб Мирослав в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божията рабиня Иванка с Божият раб Мирослав в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божията рабиня Иванка с Божият раб Мирослав в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Господи Боже, на славою честою венчай. Господи Боже, на славою честою венчай. Прокимен глас осми ти възложи над главите венци от драгоценни камъни. Искаха от Тебе живот им даде ти положа на тях, благослови навеки, развесели ги с радостта на лицето си. Премудрост и спостанието на светия апостол Павло да и всяни чтение да внимаваме. Братя, благодаря Ти винаги за всичко на нашия Господ Исус Христос, като се покорявате един други в страх Божий. Вие жените, покорявайте се на мъжете си, както на Господа, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата, и Той е спасител на тялото. Но както църквата се покорява на Христа, така и жените да се покоряват на мъжете си във всичко. Вие, мъжете, обичайте жените си, както и Христос обикна църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очисти с водната баня чрез Словото, за да я представи на себе си славна църква, която няма петно или порок или нещо подобно, но да бъде свята, непорочна. Тъй са длъжни мъжете да обичат жените си, както телата си. Който обича себе си, обича жена си, защото никой никога не е намразил плътта си, а я храни и изгрява, както и Господ църквата, понеже ние сме членове на тялото му, от плътта му и от костите му, за това ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си и ще бъдат двамата една плът. Тази тайна е велика, но аз говоря за Христа и за църквата. Тъй всеки един от вас така да обича жена си, както обича себе си, а жената да се бои от мъжа си. Алилуя! Целият ден да е свят, мирен, безгрешен от Господа да просим. Ангел мирен, верен наставник, пазител на душите и телата от Господа да просим. Прощение, освобождение от наши грехове и прегрешението от Господа да просим. Доброто и полезното за нашите души и мир на света от Господа да просим. Боже, който с всичко си сътворил със своето могъщество, утвърдил си вселената и си украсил венеца на всичко, сътворено от Тебе, като даваш и тази обща чаша на съчеталите се за брачно общение, благослови я с духовно благословение, защото се благослови Твоето име, прослави Твоето царство на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков.
Свети мъченици, добре страдалчествуваше и венчаше молението Господу, помилувате ся душа наша. Възвеличи се младоженица като Авраам, бъди благословен като Исаак и умножи се като Яков, ходейки в мир, изпълнявайки в правда Божиите заповеди. И ти, невесто, възвеличи се като Сара, развесели се като Ревека, умножи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазейки наредбите на закона, защото Бог тъй е благоволил. Господу да се помолим, Господи помилуй. Боже, Боже наш, който си учешъл в Кана Галилейска и си благословил там брака, благослови и тия твои раби, които по своя промисъл се съчетаха за брачно общение. Благослови ги, кога влизат и кога излизат, направи изобилие с блага живота им. Възприеми венците им в царството си, запазвайки ги неосквернени, непорочни, недостъпни за злобни замисли во веки веков. Амин. Мир на всички, преклонете главите си пред Господа. Отец, Син и Свети Дух, Всесвета единосъщно е живото, начална Троица, едно Божество, едно Царство, да ви благослови и да ви даде дълъг живот, добри чеда, напредък в живот и вяра, да ви изпълни с всички блага на земята, да ви удостои да получите обещаните блага, по молитвите на Света Богородица и на всички свети. Амин. Господу да се помолим. Господи Боже наш, който си благословил венеца на годината и чрез закона си за брака си предал, да се възлагат тия венци на съчетаващи се един с друг, като че ли им даваш награда за целомъдрието, защото чисти са се съчетали по законени от Тебе брак. Благи човеколюбец, благоденствено е, мирно е житие, здраво же и спасение, във всем благо е поспешение подаш, Господи, благочестивому православному българскому народу, светейшему синоду, високопреосвещенейшему митрополиту нашему Геннадию и братущи всей Мирослав и Иванка, и сохрани их на многое лето. Многое лето, многое лето, Нека Божието благословение да е на вас, здрав, живи здрави и много успех в живота. Честито. Сега положениците на добра памет. Поблажаем. Да се радвате много, да сте щастливи, да се разбирате. I've made up my mind to live in memory of the lonesome time. I can't stop wanting you. It's useless to say, so I'll just live my life. Dreams of yesterday, those happy hours that we once knew. The
of the lonesome time. I can't stop wanting you. It's useless to say, so I'll just live my life in dreams of yesterdays. Those happy hours that we once knew, though long ago, still make me blue, still make me blue. They say that time. Тя цяла е от радост засияла. Добре дошли и моля ви, станете. Щастливите съпрузи Ваня и Мирослав посрещнете. Бялата лента е символ на благородна и чиста душа с благородни помисли. Знайте, че радостта и щастието ще бъдат ваши неизменни спътници за цял живот. Синята лента е символ на мира. Във вашия дом ще цари мир и разбирателство. Вашите деца ще живеят под ведро и чисто небе. Червената лента е символ на любовта. А какво е тя? Любовта е да прощаваш на някого повече, отколкото заслужава. И аз стани, момина мале, да си посрещнеш весела радост, да си поемеш сребърни чаши, че си отканила хубаво чедо. Аз стани, молкова мале, да видиш какво добро иде. Сокол иде, яревица води, син иде, снашица довежда. От хляба майчин залък очупете, че той с любов и радост е замесен. Да бъде вашата воля, запомнете, че двата рода ви посрещат с песен. И нека както е сладък медът,
свитата го казва. И нека свитата днес той да провери от двамата кой повече ще дава. Да я разчукат те на две и две съдби, мирът и радостта да ги сплотява. Който чупи по-голямото парче, той ще се грижи повече за семейството. Уважаеми младоженци, нека като кипящото вино, което сега ще пиете, да се разгаря вечно огънят на любовта, доверието и семейното щастие. Един към друг на здраве. Уважаеми младоженци, уважаеми кумове, скъпи родители, заповядайте на сватбената трапеза. Dale.